Всички ние, от малкото дете до възрастния човек, можем да използваме възможностите на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Изисква се твърде малко, просто да бъдем активни. Такъв е екипът на начално училище Христо Ботев в град Любимец. Чрез схемата за средищните училища на Министерството на образованието и науката, животът в училище стана по-различен, а класните занимания по-интересни за децата. Начално училище Христо Ботев е средищно училище, в което се обучават деца от общо 6 села, за които по-рано в годините училищата са били закрити и това е единствената възможност да получат равен достъп до качествено образование. Включени сме в проект подобряване качеството на образованието чрез въвеждане на целодневно обучение в средищните училища. По този проект получаваме финансиране за целодневната организация и дейностите, свързани с нея. Ползите от този проект ние усетихме по време на работата и изпълнението на дейностите. Успяхме да получим финансиране за заплатите на възпитателите, което улеснява бюджета на училището. Успяхме да получим оборудване за класни стаи, за стаи за дейности по интереси и очакваме да получим много спортни пособия за развитие на спортната дейност в училище. Добър ден! Как сте, деца? Тази стая е изцяло оборудвана по проекта. В момента децата изпълняват една от дейностите по интереси. Имат апликиране с природни материали. Тениските, с които са облечени, някои от тях също са подарък от проекта. Тук децата творят и имат възможност да изразяват себе си, а възпитателите подкрепят тяхното творчество. Календар, молив, монотонки, раница и чин. Хубав, грозен, бял и черен. Пътека, къща и щърки. Който е написал съществителните, прилагателните и глаголите, ще се подготви за една кратка диктовка. А тези, които не са успели да напишат, ще наваксат след това. Готови ли сте за диктовка? В целодневната организация по проекта са включени 115 деца от нашето училище. Дейностите, които се изпълняват, са свързани с спорта и отдиха, с самоподготовката и с дейностите по интереси. Ние получихме финансиране за подобряване на материалната база и за превръщане на обстановката в една по-уютна и по-привлекателна за целодневния престой на децата. Ние имаме 4 групи, 4 възпитателя работят първи, втори, трети и четвърти клас са обхванати в целодневна организация. Това ще бъде бъдещото дръвче, което ще произвежда кислород за нашата планета. Айде пъргави ръчички, заравяйте! По време на самоподготовките в училище има създадена организация за паралелно протичане на консултации с класните ръководители. Част от децата по време на самоподготовка могат да бъдат изведени от групата и да получат специална консултация от учителя. Деца, които имат нужда от помощ или напреднали деца, които трябва да отработят някои от моментите на обучението. Възпитателите, които работят по проекта, имаха възможност да получат и методическа помощ, като бяха включени в обучения по дейностите на проекта. Това беше една добра възможност за обмяна на практики между колеги от различни училища. Обучението завърши с сертификат. Такова обучение преминава и директора на училището, и счетоводителя.
Това е електронната система, която позволява отчитането на дейностите по проекта на МОН. Достъп до нея в училище имат всички лица, работещи по проекта, възпитатели, счетоводител, директор. Достъп до тази система имат регионалните организатори, експертите в РИО, както и работещите по проекта в МОН, структурните фондове и всички отчетни дейности, които се публикуват, се контролират на няколко нива. Това е пътя всички деца да получат равен достъп до образование. Това е пътя децата от отдалечените райони да бъдат в нормална учебна среда. Децата от малцинствата да прекарат повече време в контакт с учители, с възпитатели и да имат по-големи възможности за интегриране в обществото и за социализация.